На пряката линия във Варна е Спас Спасов, кореспондента на вестник Дневник. Добър вечер, колега Спасов. Като говорим за избори, сякаш във Варна още не са отшумяли местните избори. Нали, аз казах снощи на зрителите, показахме и това писмо на ДАНС, че няма никакъв проблем с офшорни фирми на кмета Коцев, но въпреки това няма решение на избирателната комисия в града. Да, няма решение на избирателната комисия в града, защото тя просто не е взела решението, което логично би следвало от всички документи, които са представени до този момент. Това писмо на ДАНС, за което вие споменахте и вчера в анонса на днешното предаване и което показвате в момента, от една страна нееднозначно показва, че Благомир Коцев няма участие като собственик или като управляващ в дружествата, които бяха посочени в един сигнал до него през януари, регистрирани в Малта като офшорни компании. Въпреки това писмо е, т.е. тази справка е изготвена на 11 март, тя е внесена в Общинската избирателна комисия на 23 март. И на 21 март. И въпреки това, по нея няма никакво решение, въпреки че от тогава Общинската избирателна комисия във Варна е заседавала поне два пъти. Как се обяснявате това? Това е технология, която би могла да застигне всеки кмет в България, в случай, че някой реши да го отстрани от заеманата от него длъжност. Защото ако Общинската избирателна комисия във Варна има 27 члена, като от тях две трети са хора от партии, които така или иначе гравитират около ГЕРБ или поне гласуват единодушно. И по този начин, с гласовете на 20 души в Общинската избирателна комисия във Варна, Благомир Коцев би могъл да бъде отстранен във всеки един момент от заеманата от него длъжност на кмет до изясняване на обстоятелствата. А подобно решение има и предварително изпълнение. Оттам нататък, от момента, в който Коцев хипотетично бъде отстранен, той трябва да мине през процедурата на Варненския административен съд, а оттам и на Върховния административен съд, което отнема между година и половина и две. Това показва практиката до... Тоест, всеки един кмет в България може да бъде отстрелен така? Тоест, всеки един кмет може да бъде отстрелен точно по този начин. И мисля, че това е целта на хората, които са генерирали и които са инспирирали подаването на сигнала от така наречената телевизия Истина и свобода, която подаде, между другото, аналогичен сигнал и за кмета на София Васил Терзиев. Да, да, ясно е, че първо, че няма такава телевизия, аз изобщо не съм и чувал, но няма значение, може всеки да подаде. Какво беше и телевизия, и радио ли? Добре, шегувам се. Да. Ясна е работата, но по-важното е, че наистина всеки може да бъде отстрелен, защото обикновено в общинските избирателни комисии е много разнороден състава. Общинските избирателни комисии са политически орган на практика, защото в тях участват на квотен принцип представители на всички парламентарно представени политически сили. И по този начин формирането на някакви хипотетични вътрешни такива мнозинства и коалиции, които, да речем, в парламента не съществуват формално, но които съществуват под масата, нека да кажем, могат да вземат решения, които са удобни в един или друг момент до доказване на противното. Да. Сега важно в случая е, че има още един документ, който е становище, изработено от една малтийска адвокатска кантора, B-Legal, която за разлика от справката на ДАНС е абсолютно категорична. Това е важно да се каже също, че в справката на ДАНС има две изречения, които абсолютно си противоречат. В началото на тази справка става въпрос, че Благомир Коцев участва в дружества, регистрирани в Малта, които към момента са неактивни, а в края на справката става дума, че благодарение на други проверки е станало ясно, че той не участва. Това дава един луфт за разсъждение на Общинската избирателна комисия. Колко за удобно. Радка от това, в справката на малтийското адвокатско дружество
е използвал един термин, който на английски звучи като struck off. Той се превежда нееднозначно като зачеркнат, заличен и така нататък. Дори от машинните преводачи. Което означава, че не става дума за замразени, за фирми с временно прекратена дейност или така нататък, а става дума за прекратени дружества, за дружества, които не съществуват вече в правния мир. Сега, тъй като работата наистина е ясна, позволявам се да го кажа, но как се отразява това на управлението на Варна? Защото това е целта. Аз казах на зрителите, че само един от какви ли не скандали имаше при управлението на Портнихине, от фекалната тръба до презастрояването, до тази, каква беше тя, интегрирана система за градски транспорт, 150 милиона и така нататък. Въпросът е, Варна може ли да бъде управлявана нормално? Или всички тези, които са били облагодетелствани от старото управление, правят всичко възможно да бъде провалено новото? Целта е Варна да не може да бъде управлявана по нормален начин. Това е повече от очевидно. Защото, доколкото зная, в момента тече подмяна на втория ешелон от общински служители на високи позиции. Това беше обявено, между другото, и в едно съобщение до медиите от общинската администрация, че тече подмяна на директорите на дирекциите в общинската администрация. И благодарение на вътрешната информация, която се разпространява в ГЕРБ, че Благомир Коцев рано или късно ще бъде отстранен от поста си, хората, които получат предварителна информация, че ще бъдат отстранени, излизат или в болнични, дълги болнични, или в отпуска, която не са вземали, да речеме, дълго време, с надеждата, че сега много скоро Коцев ще бъде отстранен от длъжност, и те ще могат да се върнат по местата си, а това затормозява функционирането на общинската администрация по начина, по който тя трябва да действа бързо и активно, след като Портних вече не е на власт и има някаква надежда, че нещата във Варна могат да бъдат променени. Както беше казало ръководството на Пирогов, да издържим до 6 март, до ротацията. Да издържим до изборите.